Здравейте, приятели! Предстои ви да преминете през сериите за Святия Дух. Бих искал да ви окуража да намерите и наръчника. Наръчникът, разбира се, е писменият материал, който върви с това послание, както молитвеника и работната тетрадка. Нека ви кажа защо това е важно. Мисля, че размишлението ни укрепва в вяра и в Божието Слово. Докато минавате през молитвеника и работната тетрадка, нещата са преплетени така, че да работят върху вярата ви, да я задвижат напред и да ви помогнат да се задълбочите в този важен предмет. Святия Дух е единственият от Троицата, който е тук на земята. Той е този, който разкрива, прославя и възвеличава нашия Господ Исус Христос. Колкото повече опознаваме Него, толкова повече ще опознаваме Исус. Така че наръчникът ще затвърди Божието Слово, което чувате в тези уроци, в сърцето ви, за да можете да започнете чудесното си пътешествие в живота, имайки взаимоотношение с Святия Дух. Надявам се тези серии да ви харесат. Бог да ви благослови. Намираме се в нашия офис в Палмър Лейк, Колорадо. За мен е удоволствие да сме заедно с няколко от най-близките ни партньори, приятели и персонал. Усещам глада, усещам привличане, което мога да предам. Невероятно е! Вие сте чудесни. Харесва ми да ви наблюдавам, понеже сте пълни със Святия Дух. Това е причината и да сте толкова прекрасни и чудесни. Амин. Ще говорим за Святия Дух. Ще ви кажа нещо. Последният месец от живота ми беше наистина невероятен. Преди около месец бях в пост и чух Святия Дух да ми казва: прочети Деяния на апостолите. Забавното е, че последният път, когато бях в пост, Святия Дух ми каза: прочети книгата Деяния на апостолите. Аз казах: добре. Предишния път, докато четях, си спомням, че това, което се открои, беше апостол Павел. Призивът му беше да отиде при езичниците, но поради любовта му към Израел, той продължи да влиза първо в синагогите във всеки град, при сънародниците си. Резултатът беше, че той продължаваше да има неприятности и най-големият му проблем беше предизвикан от евреите. Бог ми проговори, докато бях в пост, казвайки: остани в това, в което съм те призовал, иначе ще има проблеми. Този път, когато четях Деяния, нещо друго се открои. Започнах да забелязвам още от началото неща относно апостолите, лидерите, вярващите в книгата Деяния на апостолите. Колко много те гледаха към, работеха с, разчитаха на и говореха за Святия Дух. Това може да се види ясно навсякъде. Осъзнах, че той е бил жизнено важна част от живота им и е бил въвлечен във всичко, което са правили. Чуйте някои цитати от книгата Деяния на апостолите. И това не са всички. Казва се нещо от сорта на: и ние сме му свидетели за тия неща, както е и Святия Дух. Четем: и Духът ми каза да отида с тях. Един от тях стана и обяви чрез Духа, че щеше да настане голям глад. И така те, изпратени от Святия Дух, защото се видя добре на Святия Дух и на нас. Беше им забранено от Святия Дух да проповядват Словото в Азия. Опитаха се да отидат в Витания, но Святия Дух не ги допусна. Павел усети потик от Духа да свидетелства. Павел чрез Духа реши да обиколи Македония. Святия Дух ми свидетелства във всеки град. Внимавайте на себе си и на цялото стадо, в което Святия Дух ви е поставил епископи. Приехте ли Святия Дух, като повярвахте? Защо изпълни Сатана сърцето ти да излъжеш Святия Дух? Защо се съгласихте да изпитате Господния Дух? Вие всякога се противите на Святия Дух. Виждате ли колко много се говори за Святия Дух? И си мисля: чакай малко, в интерес на истината днес не виждаме това много често. Защо не говорим за Него? И така, нека направя някои предварителни изявления, които мисля, че трябва да бъдат декларирани. Първо, на практика няма как да живеем християнски живот без Святия Дух. Без Святия Дух християнството е сухо, еднообразно и светско. Ако изключим Святия Дух от църквата, тя ще се превърне в социален клуб или религиозна институция. Няма любов без Святия Дух. Няма откровение без Святия Дух. В интерес на истината, писанията са смъртоносни.
без Святия Дух. Понеже 2 Коринтияни 3.6 казва, буквата убива, а духът оживотворява. Няма видение без Святия Дух. Няма радост без Святия Дух. Няма мир без Святия Дух. Няма свобода без Святия Дух. Павел казва във 2 Коринтияни 3.17, а Господ е Духът. И това е интересно. И където е Господният Дух, там е свобода. Помислете за секунда. Къде е Божия Дух? Той е всеприсъстващ. Той е навсякъде. Имаме нужда от по-добро разбиране за това, което той иска да каже тук. По-добър превод би бил: там, където Духът е Господ, има свобода. На него не му е позволено да бъде господар. Какво означава господар? Той има върховна власт. Не му е позволено да бъде господар във всеки дом, в живота на християните, във всяка църква. Там, където не му е позволено да бъде господар, няма свобода. В крайна сметка изсъхваме, губим радостта си, губим мира си, нямаме желание за живот. Аз съм на 50 и няколко години. Не мога да повярвам, че току-що го казах. И съм все още толкова запален за живота, както когато Святия Дух ме изпълни, когато бях на 19 през юни 1979 година. Сега може да кажете на колко години съм. Целта на това проповядване е да ви запознае с личността на Святия Дух. Могат да бъдат написани томове по този предмет. Могат да проповядвам в продължение на седмици за Святия Дух. Можете ли да си представите, ако трябваше да ви разкажа за Лиза Бивиер в 4 сесии? Няма начин. Женен съм за тази невероятна жена от 30 години. И знаете ли какво? Все още продължавам да научавам неща за нея и да опознавам по-добре личността й и навиците й всеки изминал ден. И няма начин да успея да ви разкажа всичко за нея само за 4 сесии. Мога да ви запозная, да ви кажа как да се свържете с нея, как да общувате, как да я слушате и как да работите с нея. Мога да започна, но не мога да ви кажа всичко за нея. Така че, ако очаквате да ви кажа всичко за Святия Дух в 4 сесии, забравете. Защото Лиза е само на 30. Святия Дух е от века и до века. Малко по-стар е от Лиза. Грешката, която всеки християнин прави, е, че се опитва по всякакъв начин да разбере делото на Святия Дух, без първо да го опознае като личност. Правите огромна грешка. Много е важно да сме сигурни в сърцето си дали Святия Дух е божествена личност. Един, който е невероятно свят, невероятно мъдър и невероятно мощен, но и много нежен, чувствителен и състрадателен. Дали е достоен за нашата любов, преклонение, вяра, преданост и пълно предаване, или е просто влияние, излъчвано от Бог, божествена, мистична сила, нещо като духа на щедрост или духа на демокрацията. Последното схващане е много плитко, дори окултно. И ако го вярваме, то може да ни възгордее духовно. Понеже можем почти да се хвалим като по-велики християни и да гледаме другите хора от високо. Обаче, ако разбираме, че Той е велик, славен, мощен, мъдър и свят, и че Той като личност се е съгласил с Отец и Сина да дойде и да направи обиталището си в нас и ние да живеем добре, тогава това ни поставя на място и ни смирява. Разбирате ли? Знаете ли какво казват хората, които гледат на Бог като на влияние и на Святия Дух като на обикновена божествена сила? Казват: искам повече от Святия Дух. Хора, които разбират, че Той е чудесен, по-скоро биха казали: колко повече от себе си бих могъл да му дам.
Не се разхождате горди, чувствайки се сякаш имате повече от някой друг. Питате се, как бих могъл да дам повече от себе си на този чудесен Творец? Може ли да кажете амин? Една от причините някои хора да възприемат Божия дух просто като влияние, вместо като личност, е, че те се отнасят към него като към нещо. Сещате се, духът то, казват то. Ако получавах по $1 всеки път, в който чувах това през цялото ми служение като християнин, всеки път, когато чувах някой да се отнася към Святия Дух като към нещо, щях да съм много богат. Много хора гледат на Святия Дух като на свят обект, отколкото като на пресвята личност, която иска да ви бъде най-близък приятел. Ако хората размишляват над Писанието и позволяват на Святия Дух да им разкрива неща, ще разберат, че Той има ум. Римляни 8:27 говори за ума на духа. Той има воля. Първо Коринтияни 12:11 казва, че Той разпределя даровете си както пожелае. Той има чувства, както си говори за любовта и радостта му в Римляни 15, Галатяни 5:22 и Ефесяни 4:30. Казва се, че Той утешава. Евреи 3:11 казва, че Той ни говори. В Първо Тимотей 4:1 пише, че Той говори ясно. Той ни учи. Аз не познавам глупави учители, а вие, учителите, са хора, които могат да комуникират, нали? Той може да бъде наскърбен. Според Ефесяни 4:30, той може да бъде тъжен и наранен. Евреи 10:29 ни казва, че той може да бъде обиден. Както се казва в Деяния 7:51, ние може да му се съпротивим, може да бъде и излъган. Това го пише в Деяния 5. Какво е първото ни впечатление за Святия Дух? Че е гълъб. Защо? Защото в 4 Евангелия четем, че Святия Дух слезе върху Исус като гълъб. Но мога ли да кажа нещо? Ние казваме неща, като тя бяга като вятъра и той е силен като бик. Това прави ли нея вятър или него четирикрако животно? Категорично не. Някой може да каже, да, но Джон, той беше представен като огнени пламъци пред Божия престол. Но в Библията също така се казва: и ето, видях сред старейшините стоеше агне, като закладно. Така Йоан описва Исус. Исус определено не е четирикрако животно. Исус не е агне. Точно както и Святия Дух не е някакъв мистериозен огън пред престола на Бог. Смен ли сте? Тогава кой е Святия Дух? Той е третата личност от Божеството. В Битие 1:26 пише: и Бог каза, нека създадем човека по нашия образ, по нашата прилика. Бог не каза, нека да направя човека. Той каза, нека да направим човека. Ако погледнете Деяния на апостолите 10:38, ще видим Отец, Сина и Духа ясно идентифицирани как Бог помаза Исус от Назарет със Святия Дух и с сила, който обикаляше да прави благодеяние и да изцелява всички огнетявани от дявола. Виждаме Отец, който помазва Исус със Святия Дух, и тримата са тук. Когато Исус беше кръстен в река Йордан, тримата се проявяват като съвсем различни личности. Виждаме Исус, нашият Бог, кръстен от Йоан. Духът слиза върху него като гълъб и Бог Отец казва от небесата: този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Три различни лица, но все пак един Бог, защото Второзаконие 6:4 казва: чуй, Израилю, Господ, нашия Бог е един Господ. Вижте Римляни 3:30. Има един Бог, който оправдава. Яков 2:19 казва: ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. Ето един пример, който ще ви помогне да разберете. Да вземем водата. Колко от вас знаят, че водата може да заема 3 различни форми? Може да е пара, течност и твърдо вещество, т.е. лед. Но и трите имат една и съща молекулярна структура. 3 различни форми, но все пак водата е една. Така е и с Отец, Сина и Святия Дух. Амин. Бихте ли искали да гледате или слушате повече поучения от Джон или за Бивиер? Ако вие или някой, който познавате, говорите друг език, различен от английски, идете на cloudlibrary.org. Изберете езика си. Изберете това, което искате от библиотеката.
електронни книги, програма за цялостно поучение, видеа, аудиопослания. Регистрирайте се, за да получавате новата информация. Научете повече на cloudlibrary.org. Той е първата личност от Божеството, която се появява в Библията. Битие 1.1. В началото Бог създаде небето и земята. Какво казва втори стих? Земята беше пуста и неустроена и тъмнина покриваше бездната. И Божият дух се носеше над водата. Той се появява в Битие 1.2. Кой е Святият Дух? Трябва да се запитаме. Той е най-невероятната, красива, чудна, мила, нежна, чувствителна и могъща личност по лицето на земята. Може да кажете, Джон, по лицето на земята ли? И аз ще кажа, о да, по лицето на земята. Трябва да разберете, че Отец не е тук на тази земя. Той е на престола си в небето. Исус не е тук на земята. Постоянно чувам хора да казват, Исус е в сърцето ми. Той седи отдясно на Бог. И ангелът изрично казва това в Деяние 1:9-11. И като изрече това и те го гледаха, той се възнесе и облак го прие от погледа им. И като се взираха към небето, ето двама човека в бели дрехи застанаха при тях, които и казаха, Галилеяни, защо стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, така ще дойде, както го видяхте да отива към небето. С други думи, той ще дойде в облаците. Дошъл ли е той в облаците вече? Не. Има някои хора, които може да мислят така, но те обикновено са на такива места, че не можем да ги намерим. Но той все още не е дошъл в облаците. Това означава, че той стои отдясно на Бог в небесата. Когато Стефан беше бит с камъни, той видя славата на Бог и Исус, стоящ отдясно му. Харесва ми, че Исус стана прав, за да приеме своя мъченик в небето. Много ми харесва това. Но Исус е там от около 2000 години. Той не е тук. Не ме интересува колко повтаряте, че е в сърцето ви. Това е Святия Дух, Духът на Исус Христос. Защото Святия Дух се нарича Дух на Бог Отец. В Матей 10:20 Исус казва, защото не сте вие, които ще говорите, но Духът на Отца ви, който ще говори във вас. Знаете ли кой говори сега чрез мен? Духът на моя Отец. Знаете ли, пробвал съм преди да проповядвам от себе си, а не Святия Дух да говори. Всеки, който е проповядвал така, знае, че е невъзможно и не се получава. Ужасно е. Не мога да проповядвам, но изведнъж какво се случва? Духът на моя Отец слиза върху мен и започвам да говоря Словото на Бог. О, обичам го. Той е толкова невероятен. Никога не ме е оставял. Никога не ме е изоставял. Никога не ни оставя, нито забравя. Той е Духът на Сина. Казах, че Той е Духът на Бог Син. Филипяни 1:19 казва, защото зная, че това ще спомогне за моето спасение, чрез вашата молитва и подкрепата на Духа Исус Христов. Как троицата работят заедно? 1 Коринтияни 12:5-7 хвърля малко светлина по въпроса. Четем, службите са различни, но Господ е същият. Различни са и действията, но Господ е същият, който върши всичко във всичките човеци. А на всеки се дава проявяването на Духът за обща полза. Виждате какво ни показват тези стихове. Разбираме как те работят заедно. Имаме Отец, който извършва всичко във всички. Нали? Това е в стих 6. Той поставя началото на всичко. Виждаме Сина, който управлява, и Духа, който се проявява. За да ви помогна да разберете, ще ви дам този пример. Да кажем, че строим къща, окей? Ако искате да построите къща, какво ви трябва? Имате архитект, имате бригадир и имате хора, които строят къщата, работниците, нали? Тази илюстрация е малко груба, но ще разберете смисъла. Отец е архитектът, Исус е бригадирът и Святия Дух са работниците, които всъщност строят къщата. Той е изпълнителят на творението. Смели сте? Исус казва в Матей 12:28, ако аз изгонвам демоните чрез Божия Дух. Чухте ли това? Ако аз изгонвам демоните чрез Божия Дух, но Евангелието според Лука го казва последния начин, ако аз изгонвам демоните с Божия пръст. Та, за една и съща ситуация Матей пише Господният дух, а Лука Господният пръст. Следователно, Святия Дух е Господният пръст. Има нещо, което трябва да разберете.
Гърците винаги описват нещата според формата. Виждаме техните статуи и всичко останало, те са вглъбени в тях. Еврейските автори винаги пишат за функцията на нещо. Затова той не е истински пръст. Ето какво, ако се опитам да комуникирам с вас какъв е Святия Дух. Ръката ми върши работата, която главата ми иска да свърши. Той е разкрит като Божия пръст, Божията ръка, Божията мишца. Изведе ги с мощна ръка и простряна мишца, изведе ги чрез духа си. Погледнете Псалм 8.3. Когато гледам Твоите небеса, делото на Твоите пръсти. Святия Дух е този, който е поставил звездите в орбитите им. Той е поставил луната и земята, защото се казва делото на Твоите пръсти, луната и звездите, които Ти си отредил. Той е този, който е направил цялото творение. Ето защо Той се носи над водите в очакване на архитекта да започне и на Сина да администрира, понеже Исус е Божието Слово. Така че, когато е било изговорено да бъде светлина, Синът ръководи това, което Отец е казал, а Святия Дух го изпълнява. Това ми харесва много. Това е страхотно. Може би, любимият ми стих в Библията е в Исаия 40:12. Кой е премерил водите с шепата си? Помислете. Помислете си, Той е премерил водите с шепата си. Кой е измерил небето с педя? Святия Дух е описан тук според функцията си. Кой е побрал в мярка пръста на земята и претеглил планините с теглилка и хълмовете звездни? Кой може да съветва Господния Дух? Кой му е бил съветник или кой го е учил? С кого се е съветвал той и кой го е вразумил? И го е научил пътя на съдбата и му е предал знание и му е показал пътя на разума? Ето, народите са като капка от ведро, изчитат се като тънък прашец на теглилка. Ето, островите като прах, що се дига. Това е Божият дух. Виждате ли колко е могъщ? Разбирате ли колко е мощен? Помните ли това, което казах, че Той се е съгласил с Отец и Сина да направи своето обиталище в нас? Това трябва да ни кара да паднем по лице пред Него. Амин. Във връзка с създаването на човечеството, Битие 2.7 казва: и създаде Господ Бог човека от пръст и земята и вдъхна в ноздрите му дихание на живот. Човекът стана жива душа. Кой направи това? Святия Дух. Откъде знам това? Защото Йов казва в Йов 33.4: Духът Божий ме е направил и дишането на Всемогъщия ме оживотворява. Той беше този, който вдъхна живот в Адам. И не само в Адам, но и във всеки от нас. Псалм 139.13 казва: защото Ти си образувал чрез слата ми, обвил си ме в утробата на майка ми. Всъщност, Божия дух е оформил всичко, което виждаме. В Притчи 26.10 се казва: голям е Създателят на всичко. Той е този, който е проявил творческите желания на Отец. Следователно, Святия Дух е Бог. Как е наречен Той? Какви са Неговите имена, споменати в Библията? Наречен е Свят Дух 96 пъти. Наречен е Духът на Господ 28 пъти. Наречен е Духът на Бога 26 пъти. Наречен е Вечният Дух. Наречен е Помощникът. Наречен е Утешителят. Той е Святият. Той е Господ. Наречен е Духът на истината. Наречен е Духът на Христос. Дух на съвет. Духът на вашия Отец. Дух на страх от Господа. Дух на слава. Дух на благодат. Наречен е Духът на Исус Христос. Дух на съдба, дух на горене, дух на знание, духът на живота, духът на любовта, дух на мощ, дух на сила, духът на пророчеството, дух на откровение, дух на себевладеене, дух на разбиране, дух на мъдрост, дух на святост. Това много ми харесва. Духът на святия Бог. Исус зависеше от Святия Дух. Той бе заченат от Духа.
Той беше учен от Духа. Духът му даваше сила. Той не извърши нито едно чудо преди да бъде кръстен в река Йордан, защото Евангелието на Йоан казва, че първото чудо, което той извърши, беше в Кана Галилейска. След като беше кръстен, Духът слезе върху него. Той беше воден от Духа. Той говореше само това, което чуваше от Духа. В Йоан 14:10 Исус казва: думите, които аз ви казвам, не от себе си ги говоря, но пребъдващият в мене Отец върши своите дела. Забележете, че Исус не каза Отец, който е на небесата, а Отец, който пребъдва в мен. Почакай малко. Искаш да кажеш, че той се обръща към Святия Дух като към неговия баща? Защо не? Вижте какво казва ангелът на Йосиф. Не бой се да вземеш Мария за своя жена, защото заченатото в нея е от Святия Дух. Защо да не го нарича Духът на моя Отец? Разбирате ли? Исус и Святия Дух са работили заедно като един, рамо до рамо, когато Исус беше на земята. Исус каза: Синът не може да извърши нищо от само себе си. Ако Исус се нуждаеше от това партньорство с Святия Дух, за да изпълни целта си, дадена му от Бога, то колко повече се нуждаем ние от това Святия Дух да ни изпълни със силата си, за да завършим нашата мисия. Никой не познава по-добре Святия Дух от Исус. Така че ние първо трябва да погледнем към Него, Исус, за да разберем как да се съработваме с тази невероятна личност на Божеството. Амин. Исус казва в Йоан 14:15: ако ме любите, ще пазите моите заповеди. И аз ще поискам от Отца, и Той ще ви даде друг утешител, за да пребъдва с вас до века. Духът на истината, когото светът не може да приеме, защото го не вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и във вас ще бъде. Няма да ви оставя сираци, ще дойда при вас. Има много ценни неща тук, но Исус преди всичко каза: ако ме любите, ще пазите моите заповеди. И интересно, нали, Той предшества това, като говори за Святия Дух и за това да му се покоряваме на Неговото господство и Неговото Слово. Това, което е интересно, са думите на Петър в Деяния 5:32. И ние сме свидетели нему за тия неща, както и Святия Дух, когото Бог даде на уния, които му се покоряват. Защо не поговорим за това? Бог дава Святия Дух на онези, които му се покоряват. Забележете, че Исус казва: ще ви дам друг утешител. Погледнете думата друг. Има две гръцки думи, които са преведени като друг в Новия Завет. Двете думи са хетерос и алос. Хетерос означава друг от различен вид. Алос означава друг от същия вид. Въпросът, който трябва да си зададем, е за какво говори Исус в случая. Нека ви помогна да разберете. Дейвид, ела тук. Виждате Дейвид тук? Ако му дам ябълка и той я изяде, и аз му кажа: Дейвид, искаш ли друга? Ако му дам портокал, му давам пак плод, но е различен вид. Ако му дам ябълка, тя е от същия вид. Портокалите ще са хетерос, ябълките алос. Коя дума използва Исус? Благодаря ти, Дейвид. Коя дума използва Исус? Използва думата алос. Той казва: Святия Дух ще бъде точно като мен. Идентичен. Той казва, че ще имаме друг утешител. Гръцката дума е параклетос. Интересното е, че тази дума е използвана, за да опише Исус в 1 Йоан 2 глава, където се казва: имаме ходатай при Отец. Всъщност, това е думата, която описва функцията на Исус като параклетос. Какво означава гръцката дума? Използвала се е, за да опише адвокат, който пледира нечий случай. Параклетос, адвокат, който пледира нечий случай, личен съветник или треньор. Параклетос може да се раздели на две части – пара и калео. Пара означава много близък, рамо до рамо. Павел използва тази дума, за да опише взаимоотношенията си с Тимотей. Никой не беше по-близък на Павел от Тимотей.
използва думата за близостта си с Тимотей. Разбирате ли? Жена ми Лиза е пара за мен. Никой по лицето на земята не ми е по-близък от Лиза Бивяр. Бих използвал точно тази дума, за да опиша връзката си с нея. Калео означава да извикам или да призова. Тази дума често се използва в писанията, когато апостолите говорят за призивите си. С други думи, когато Павел каза: "Аз съм призван апостол на езичниците", думата се свързва с съдба и постоянство. Когато съберете двете значения, разбирате ли какво иска да каже Исус? Той казва, че Святия Дух е постоянно призван да бъде сред нас, за да ни учи как да живеем, ходейки с Бога. Това всъщност е Неговото призвание и задача, и Той го прави постоянно, защото Исус казва: "Той ще пребъдва с вас завинаги. Той няма да ви остави." Това не е ли чудесно? Исус казва: "Точно както аз бях с вас, и Той ще бъде." Често чувам хората: "О, само ако бях с Исус, щях да му задам толкова много въпроси." Защо не питате Святия Дух? Мислите ли, че Той е просто обект? Мислите ли, че е просто едно влияние, идващо от Бог? Вярвате ли, че Той е личност? Ако вярвате, че е личност, ще му задавате въпроси, защото ще знаете, че Той знае всичко. Разбирате ли? Казах това преди и ще го кажа отново. Мисля, че Той е една от най-пренебрегваните личности в църквата. Колко пъти ходим на служба и дори да не се споменава за Него? Колко често дните на християните минават без да кажат дори една дума за този, който е призован да бъде винаги до тях? Исус говори за това в Йоан 16:7. "Обаче аз ви казвам истината." Спрете и помислете за това. Той е бил с тези момчета 3 години и половина и всичко, което е казал, се е избъднало. Той каза: "Ветре отихни и вятърът отихна." Той каза: "Ще намерите магаре там", без да се налага да търсят в онлайн магазините. Той им каза точно къде да намерят магарето. Той знаеше, че има крадец в персонала му. Каза го и той се изяви. Той каза какво щеше да се случи с него в Иерусалим, че старейшините ще го предадат в ръцете на грешниците. Всичко, което той каза, се случва. И сега, след като беше с учениците с 3 години и половина, той започна твърдението си с: "Казвам ви истината." С други думи, това, което Исус ще каже на тези момчета, е толкова разтърсващо, че Той трябваше да се увери, че те ще го разберат и ще знаят, че Той не ги лъже. Този, който никога не лъже и който не може да лъже, трябваше да потвърди: "Казвам ви истината." Това е истината, приятели. Каква е останалата част от стиха? "Обаче аз ви казвам истината. За вас е по-добре да отида аз. Защото ако не отида, Утешителят няма да дойде на вас. Но ако отида, ще ви го изпратя." New Living Translation ми харесва дори повече. Казва се: "Най-добре за вас е, ако аз си отида." Защо е най-добре Исус да си отиде? Защо? Защо? Помислете за това. Ако Исус беше останал, нямаше да имаме време за да говорим с Него или Той да се срещне с нас. Щеше да трябва да хващаме полет за Тел Авив, да наемаме кола и да караме до Галилея. Няма да е труден за намиране, защото ще има няколко хиляди човека около Него по всяко време, които ще чакат да му зададат въпрос. Освен това, Той трябва да спи, трябва да яде. Така че може би ще има около 14 часа, които да отдаде на нас и масите от хора, идващи да говорят с Него. Но когато разберем, че Святия Дух е точно като Исус, учи като Исус, прави нещата, които Бог иска, като Исус, Святия Дух не трябва да спи, не му е нужно да яде. Той може да поддържа 10 000 разговора по едно и също време с 10 000 различни човека. Затова Исус каза: "По-добре е за вас, ако аз си отида." В следващата сесия ще говорим за това как да имаме интимност с този чудесен Бог.